пас, дай ни да върви! Стани! Не го искам това! Когато го владееш или отнемеш, искам топките да подадеш. Правиме! Бани, Крис! Събери! Петко от Тарсия, Крис, хайде, Иване! Иване, хайде! Джем! Ангичо, бе! Ангичо! Бурбе, бе! Дани, да върви! Дай, Джем! Добре! Гълги отвори, Гълги! Гълги отвори веднага! Ще вземиш това напред! Пак съм пред! Веднага ето дай, Георги! Много докосване, Георги! Повадяваш ще веднага пас напред! Назад, назад, точно помагаш! Джем, добре се! Добре, Елика, дай, се! Дани, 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 качвай нагоре! Дани, качвай! Ангеле, има пауза за нас, бе, за мен, издехте напред, бе! Ей, излизай! Крис, събери! Иван, издехте напред! Дани, дес още, Дани! Ангеле, събери, бе! Крис, събери, Дани, събери! Петко, къде си, бе? Сам, точен пас. Напред, напред. Добре. Шей, Петко. Петко, раздвижим бъдиде, си към тях, искай топите, ти стоиш на едно място. Да почивка ли сме днеска, какво става сега? Дай бием там, ти! Георги навътре, Георги навътре! Ей, Петко, ма би си човек от там от алта, бе, приятел, бе. Ти трябва да отидеш да биеш! Майко мила, майко мила! Опа! Ей сега! Пазия! Пазия!
Кошар, гоше. Хайде играем, гоше. Хайде, добри. Петко, малко по-различен. Хайде, хайде ти спиш и гледаш, приятел. Те ми помните са играли, какво? Иди към нея, Георги. Дани, излез, Дани, излез. Браво, Дани. Точен пас се прави, точен пас. Браво, играй напред сега, мисли и Дан. Майко мила, майко мила, майко мила, Георги. Георги, хайде. Айде бе, приятел! Излезте, Дани, излезте! Георги, айде бе! Търси мя, Крис, търси мя! Иване, внимай! Петко! Иване! Тъча, тъча! Тъча, виж Петко е сам! Джен, дай! Англе, англе! Дани, спри, Дани, спри! Слав, слав, влезте вътре, слав, влезте вътре! Крис, влезте вътре, Крис! Към нея!
Así grande. Así grande. ¿Qué pasa? ¡Petco! Para, Chris, para. Сняна, го смисля. Спарай на дясно и парай на дясно, убита. Англия, за човек стои, човек си стои. Сняна, го смисля. Смисля. Парай, дя стане ли човека? Добре, Джем. А, Джем, де е топ, да ли ти? Браво, ставай. Джем, Джем, се свърли. Англия топта. Се. Топта, топта. Браво, че ся. Лика ти, лика ти, зима е. Се, Англия, Макса. Че се бързо опредва? Дани си бюре там. Петко, Петко, излез още, внимай само там за сата, излез още, хайде, Джем, бъди готов. Внимай, внимай, си бърз трима, да върви, добре, Крисче, опитай точен пас. Добре, свали долу. Навътре, навътре, Англия, навътре бързо, имаш и вратар. Лика! Браво! Петко, Петко, хайде, Петко! Хайде, приятел! Хайде, събуди се! Джем ти, май второ, Джем ти! Браво! Гледай, вратаря! Майко мила! Майко мила, Петко! Той си на краката увадея, добра е! Спарай, спарай, спарай! Имаш, имаш, не се мисли! Добре, още, още липса! Добре! Добре, Дани, Дани, малко повече сила! Малко повече сила, нали? Малко е късно сам за него! Добре, тъчвър, хайде! Иване, слез! Иване, слез! Иване, бе! Ало е, съм, е! Петко! Добро! Георги, хайде, организирай към хора, бързо!
Дани, внимай, Дани, иди! Бързо, Ангеле, бързо, Ангеле! Ангеле, там трябва да си! Е, Ангечо, Ангеле, още по-бързо, още по-бързо! Хора, хора, Иване, хора, Георги, хора! Всички хора, джем, внимайте, Ангечо, хора! Илинка, топка! Излезе, Иване! Иване, Иване! Ти се спи! Георги, хайде бе! Чипи, лайси! Стеси, Ване, стеси, Ане, да чувак, Ане, да чувак, близо. Внимай, джем! Георги, пием, Георги, пием! Иване в лице, Георги, хора! Тръгна Иване с него! Дей си, Иване, дей бързо! Добре, Гош, иди, иди, Петко, иди!